По-сложен въпрос. По-елементарен или по-сложен? Кажи. Слушай сега. Казахме, че едно вино е наградено в Брюксел, нали? Тук откъде идва най-доброто червено вино в света според Конкур Мондиал де Брюксел през 2023? Идва от Бордо, от Малборо, от Ямбол, България или от Бургундия? От Ямбол. Верен отговор, ето, браво, този беше лесен. Сега. Да. Може ли да го снимате това нещо? Предаване по BTV. Голям комат. Стани богат, хвани домат, налей димят, стари космат. Така. За тебе, приятелю, въпросът е. Вила Ямбол произвежда естествено пеленливо вино от най-висок клас по класическа технология. Коя е родината на този традиционен метод за производство? Тоест не е тук Ямбол. Взели сме го от някъде. Това се случва във Франция, Германия, Италия или Австралия. Франция. Франция, точно така. Родината на виното. Ето, заповядай. Така, нататък, кой иска да играе? Госпожо, вие? Вие. Кой баскетболист дълго време беше легенда на Тунджа, Ямбол? Мъжко. Абсолютно верен отговор. Другите бяха Георги Младенов, Сашо Везенков баща, Сашо Везенков син, Георги Глушков. Даже веднъж бърках в Стани богат и казах, че е роден в Ямбол. Той ми звъни и вика, аз съм от Трявна. Но всички мислят, че съм от Ямбол. Да, учи. След малко тук ще видим великата Славка Калчева. Имаме въпрос, моето момче. Не. Каква зодия е Славчето? Риби, везни, стрелец или овен? Искаш ли Жокер? Жокер от водещия. Риби, везни, стрелец или овен? Търси някой, който има лък. Лък. Верен отговор, стрелец. Браво. Последни няколко въпроса. Кой не е? Вие, добре. Колко декара лозя управлява Вила Ямбол? 10 000. 10 000, вярно е. Ето и тук за госпожата. Последните тук, кои не се играят? Вие. Този е сложен. Как се нарича богинята майка на плодородието според траките? Афродита, Диана, Хера, няма Ники. Има Ники Кънчев. Или Кибела. Кибела от Кабиле, близо е. Верен отговор. Ето ви и на вас. Няма ли последно? Кой? Ще играете? На колко години сте? 44. Добре, скъпа. Преди 150 години в Англия едно животно е било използвано от лекарите, медиците, за да се установи тест за бременност на жена. Ти раждала ли си? Добре, сложен е въпросът. Червей, жаба, скакалец или куче? Червей. На жабата. Момент. Вие казахте първа жаба. Ама момент. Истинският въпрос е как? Жената я ползват на жабата и показват дали е бременна. Взимат урина от жената е добро начало. Жената направи? Да. Вие напишкахте жабата? Не. Жабата жива ли беше? Чакай, много ми е интересно. Много ми е интересно и на мене. Коя година стана това? 78 година. 78 година. В Ямбол? Да. С жаба? Нямаше тестер? Която беше главната лекарка на ЕГ-то, взима ми урина, Инжектира, браво. Супер верен отговор, трябва да намерим една бутилка.